Защото толкова е важно това управление на себе си, ще го дам с един пример. В един момент, когато правихме една програма за управлението на денталната практика, имаше един собственик, който точно в този момент му се схвана и ръката, и гръбнака, и буквално тя изтръпна и каза: добре, сега от тук нататък на къде? За какво управление на практиката говорим, като аз дори не мога да стигна до практиката? И тя си каза: аз дали трябва да спирам работа си като лекар? И в този момент ние видяхме колко наистина е важно, фундаментално важно управлението на себе си. Защото тя се беше буквално изтощила от работа. Така че управлението на практиката и управление на своя живот, категория по категория, е абсолютно тясно взаимосвързано. И това ще изследваме в тези следващи видеа. Поредицата, която е посветена на управлението на себе си като собственик на денталната практика. Днешната категория е здравето. В рубриката "Как да предвиждате денталната си практика на следващото ниво" започваме едно пътешествие. И то стъпва на принципа, че няма как да управляваме когото и да било, ако ние първо не можем да управляваме себе си. Правя това видео в пристанището на Талин, като метафора за това пътешествие, което стартираме с вас. В Талин в момента се провежда университета Mind Valley. Mind Valley е компанията и платформата, която е най-напредничавата в момента в света за управление на живота и предприемачество. И всъщност те създадаха първата програма за управление на живота по 12 категории в света. Защото аз едно време се чудех, добре, като казват да се научиш първо да управляваш себе си, какво означава това? Какво означава да управляваш себе си? Когато разбрах, че има 12 категории на живота, които да управляваш, вече почна да стана ясно какво да управлявам. И реално аз и Ирина сме едни от малкото сертифицирани двойки в света по тази програма и вече години наред работим с дентални лекари, собственици на дентални практики, които променят качеството на целия си живот и с тази осъзнатост вече управляват своята дентална практика от едно друго място. Междувременно, защото толкова е важно това управление на себе си, ще го дам с един пример. В един момент, когато правихме една програма за управлението на денталната практика, имаше един собственик, който точно в този момент му се схвана и ръката, и гръбнака, и буквално тя изтръпна и каза: добре, сега от тук нататък на къде? За какво управление на практиката говорим, като аз дори не мога да стигна до практиката? И тя си каза: аз дали трябва да спирам работа си като лекар? И в този момент ние видяхме колко наистина е важно, фундаментално важно управлението на себе си. Защото тя се беше буквално изтощила от работа. И хубавото, че за един месец започна да се възстановява. Тогава стартирахме дори с нея тази програма "Книгата на живота". И беше впечатляващо да се види как, подобрявайки вече своето тяло, своите движения, своето здраве, това започна да повлиява и върху цялата дентална практика. Така че управлението на практиката и управление на своя живот, категория по категория, е абсолютно тясно взаимосвързано. И това ще изследваме в тези следващи видеа. Поредицата, която е посветена на управлението на себе си като собственик на денталната практика. Днешната категория е здравето. И много хора си пожелаваме здраве на Коледа, на Нова година. Обаче въпросът е, дори разбираме ли какво точно имаме предвид, като кажем здраве? Ние това, което имаме предвид, когато кажем здраве, са три основни подкатегории. Това е съня, това е движението и това е храната. И движението е три вида. Едното е кардио, другото е за сила и трето е за гъвкавост. И тук ключовият въпрос е, добре, какво общо има това с управлението на практиката?
много просто. Нека да помислим, ако не сте доспали, как бихте управлявали своята практика? С стрес или с спокойствие? Или ако месеци наред не сте се движили и тялото ви се чувства изтощено, как бихте управлявали своята практика? С енергия или с стрес? Също така, ако месеци наред сте яли лошокачествена храна, как бихте управлявали своята практика? Един собственик на дентална практика ми сподели, аз дори по едно време не пих вода. И не пих и накрая се озовах 3 седмици в болницата за бъбрици. Ето това е начинът, по който влияе здравето върху управлението на денталната практика. И тук другият ключов въпрос е, помислете си, ако знаете как да спите качествено, защото в момента има включително програми, включително в Mindvalley, които насърчавам да видите, които са как да подобрите качеството на съня. Тоест, вече, ако гледаме от гледна точка на следващото ниво на денталната практика, това по-високо производително управление на денталната практика, вече почваме да гледаме микроните като на състезатели на Олимпиада. Тоест, откъде може да съберем енергия, откъде може да увеличим още повече капацитета, производителността си. И съня има огромно влияние върху производителността ни през деня. И много хора са имали вярванията, аз лично имах вярванията, ще спим като умрем, сега да работиме. И всякакви други супер погрешни вярвания. Така че може да си помислите, има ли някакви ограничаващи вярвания, които сте имали за съня си. Примерно от типа на сега няма време за сън. Колкото по-малко спа и колкото повече работи, толкова по-добре. Някой може да си казва, аз спокойно мога да стоя до късно и да ставам рано. Всякакъв тип ограничаващи вярвания. Но подкрепящи вярвания могат да бъдат също изключително подкрепящи и силни. Но подкрепящите вярвания също са много важни. Вярванията са много ключово нещо, защото те направляват нашите действия. Така че е важно да сме осъзнати за вярванията и затова ги повдигам. Примерно, подкрепящи вярвания могат да бъдат от типа на, че качественият сън, качественият дълбок сън, който в момента дори може да измервате качеството на съня си през часовниците си. И реално виждате кога имате дълбок сън, кога по-повърхностен сън. И моментално може да помислите как аз мога да подобря качеството на съня си. И може да забележите и да изследвате вярванията, новите вярвания, които искате да създадете за вашия сън. Защото начинът, по който управляваме вярванията, е начинът, по който управляваме здравето си. Така че помислете си, кои са вярванията, които са подкрепящи към момента и които искате да изградите като подкрепящи такива във вашия живот. Примерно, подкрепящо вярване може да бъде дори 2 минути на ден тренировка е по-добре, отколкото без тренировка. Защо? Защото 2 минути почват да създават нагласи в мен за здравето ми и за това, че да, аз съм човек, който тренира, отколкото да чакаме момента, в който да направим едночасова тренировка. Вярванията по отношение на съна може да бъдат наистина, че качественият сън е един от най-ключовите фактори за моята производителност през деня. Спомням си доктор Александър, който е легенда в ортодонтията. Той споделяше колко е важен съня и си спомням как имаше лекции, след това отиваше да вечеря с лекарите. Обаче като стане точно определен час, той казва: окей, отивам да спа. Толкова беше важен съня за него. Така че това е по отношение на съня, но също така кои може да са подкрепящи и ограничаващи вярването от гледна точка на храната. Аз съм срещал лекари, които казват: аз не обядвам. Също така, окей, за обяд правя един протеин и една вафла, за да вкарам въглехидрати и продължавам. Тоест, храната не е нещо, което забелязвам, че се цени много от лекарите. Въпросът е, че не става дума просто за време, а да си помисли наистина за по-качествена храна.
която може да ви подкрепя през деня. Помислете си, ако издете едни спагети на обяд, как ще ви се доспи. Или помислете си, ако хапнете една много качествена салата, как може да ви повдигне енергията. Така че храната има огромно влияние върху производителността и върху начина, по който управлявате практиката и върху начина, по който обслужвате вашите пациенти. Така че второто нещо е с храната. И кои може са ограничаващите и подкрепящи вярвания за храната? Ограничаващи вярвания може да бъде окей, сега това няма толкова значение, работата е по-важна. Ограничаващи вярвания могат да бъдат удоволствието от храната е най-важното нещо. А подкрепящи вярвания могат да бъдат няма по-голямо удоволствие от здравето. Няма по-голямо наслада от това да чувствам енергия и да усещам тялото си силно. Подкрепящи вярвания могат да бъдат, че ако аз се грижа за здравето на хората, аз мога да бъда ролеви модел за тях. И всъщност е важно да бъда ролеви модел за тях. Защото представете си, ако имате екип и този екип е с развалени зъби, неподредени зъби. И представете си, че вие правите усмивки и се грижите за здравето на хората. Как би изглеждало това в очите на хората? И от друга страна, с каква убеденост бихте говорили за здравето на зъбите? Или представете си, че вие се погрижите за вашите усмивки, самите вие и за вашето здраве. И помислете си с каква убеденост бихте говорили на пациента за важността на здравето. Според вас сте се променили. Така че да водите с примера си в здравето може да е от изключително огромно значение и да повлияе върху цялото управление на практиката и резултатите. Така че засегнахме храната, засегнахме съня и движението. Движението е едно от ограничаващите вярвания, които аз имах за движението е, че един вид с възрастта трябва да се тренира по-малко, защото костите ти стават по-крехки. Това са вярвания. Това са абсолютно безсмислени глупости. Това са ограничаващите вярвания. Когато работих с фитнес инструктор, той каза, то въобще не е така. Ти всъщност колкото повече тренираш, въпросът е да тренираш правилно, всъщност костите се улекчават, мускулите заздравяват. В момента науката показва, че колкото повече са здрави мускулите, включително на бедрата, има огромно значение. Това има огромно влияние върху дължината на живота. Също така имаше един ментор, който каза, и тогава някакси си го осмислих това с движението, той каза, просто раздвижи кръвта, просто раздвижи кръвта. Друг инструктор каза, и той също ме провокира, че в тялото над 70% сме вода. И той каза, ако не се движим, тази вода заблатява. Обаче, ако ние си даваме възможност да се движим, всъщност ние движим тая вода и всъщност това работи за цялото тяло. Така че движението е от огромно значение. Помислете си, кои са вашите ограничаващи вярвания за движенията, кои са вашите подкрепящи вярвания за движенията, които правите, за грижата за вашето тяло. Сън, храна, движение, 3 неща, които може да сложите внимание. Но не се опитвайте, ако досега не сте правили нещо за здравето си по-целенасочено и осъзнато, изведнъж да направите едночасови тренировки и някакви големи скокове. Не, просто може да сложите внимание върху това, да кажете, чакай сега да видя как се чувства тялото и го изследвайте за себе си. Това, че някой казал нещо, това няма значение. Въпросът е, изследвайте го за себе си, тялото е мъдро. Я да видя, ако вместо 2 чаши вода пия 6 чаши вода, каква ще е разликата за мен? Я да видя, ако пия по едно смути на ден, каква ще е разликата за мен? От това място, как ще почна да движа денталната си практика? Дали ще усета промяна в енергията ми? Или ако започна да тренирам по 1 минута на ден, 1 минута, каква ще е разликата? Или ако сте по-напреднал, може да кажете каква ще е разликата, ако си наема личен инструктор от това просто да ходя в фитнес залата. Може да изследвате кое е вашето много малко следващо движение в управлението на вашето здраве, но вече с осъзнатостта, че не се грижите за здравето, просто за здравето
а се грижите за здравето си с идеята да увеличите производителността си и качеството си на живот и качеството на работа. Защото когато ядете правилната храна, пиете правилното количество вода, мозъка почва да работи по-добре, цялото тяло почва да работи по-добре, вие ставате в пъти по-производителен. И реално това има влияние върху управлението на денталната практика, както и в работата с вашите пациенти. Идеята е, коя е вашата осъзната следваща стъпка за вашето здраве. Може да кажете, окей, може би нещо искам да науча в момента. Може да влезете в платформата Mindvalley и да кажете, я да науча нещо за съня, я да науча нещо за храната, или просто да науча нещо за движението, да премина някаква програма, да обуча мозъка си, да вкарам нови вярвания, нов начин на мислене, нещо мъничко, обаче. Направете по-добре, направете нещо мъничко и повторете, отколкото да направите нещо голямо и да спрете. И си мислете също така за важността на вярванията. Как изграждаме едно вярване? Едно вярване изграждаме, когато създадем ново преживяване и нов език. Примерно, може да кажете, аз обичам здравето си, здравето обича мен. С това нещо да провокирате ума си. Може да кажете, по-добре минута на ден тренировка, отколкото липса на каквато и да е тренировка. Това вече започва да променя вярванията ви. И просто изследвайте новите преживявания, какво ще ви донесат на вас. И търсете и добри ментори по пътя. Защото е много ценно да учиш от качествени ментори, от хора, които наистина се грижат за здравето си. Има хора, които се грижат за храната, други хора, които се грижат за тялото си, други за съня си. Но винаги проверявайте и със себе си. Тялото ми как се чувства. Защото както имаш един дентален лекар, той каза, бяха ми казали, че е добре да пия смути. Обаче един ден не ми се пиеше смути, просто почувствах тялото. Добре, тогава не пиете смути. Но следващия ден ми се допи отново смути и дори пих 2 чаши. Ето това е важно, да следвате тялото си, защото тялото има огромен интелект. И така, това беше видеото, предизвикателството за взаимовръзката между здравето и управлението на практиката. И идеята е, че вие не искате да управлявате тази практика следващите 1-2 години, а за години напред. Не искате след като сте управлявали практиката си, накрая да се чувствате съсипани, а искате да се чувствате в енергия, енергични, живи, супер здрави. Така че може да имате ново вярване. С всяка изминала година ставам все по-здрав и по-здрав. И това също е много хубаво вярване, защото ограничаващото вярване е, че с годините е нормално да се разболяваме. Това е вярване, но не е вярно. И така че започнахме пътешествието с тази малка стъпка. Помислете си кое е малкото нещо, което може да направите за вашето здраве, което да увеличи производителността в управлението на вашата дентална практика. Защото управлявайки здравето си, всъщност вие започвате да управлявате милиони клетки в себе си. Все едно представете си, това са вашите служители. И когато усетите, че вие може да управлявате вашите вярвания и осъзнатост по отношение на здравето си, вие ще може много лесно да почнете да управлявате вярванията си по отношение на вашата дентална практика. И също така вярванията на вашите служители, създавайки нови преживявания за тях. Но нека сега се фокусираме върху здравето, защото преди да управляваме другите, е нужно да управляваме себе си. Завършвам с тази гледка с красивия кораб, който дойде сега, като метафора на пътешествието, което започваме с вас за управлението на себе си.